Дойдох тук днеска на 1 ноември 2009 година и дойдох на майка на гроба да я посета. И аз нямам думи. Нямам думи, аз много тъжа за майка. И не мога да говоря просто. Тук тя намери покой. И аз лично избрах това место, защото най-вероятно тук ще бъде моя последен дом също. Малко тъжно, разбира се, но ние всички имаме надежда един ден да бъдем в рая и да се срещнем там и да сме забравили всичките тъги и болести и какво ли не, благодарение на милостта на нашия Бог.